Кои сме ние хората и кой ни е създал? Вярно ли е, че имаме нещо общо с извънземните и кои всъщност са извънземните? В този видеоклип ще видите находки, които доказват, че ние хората сме от съвсем друга планета. Видеоклипът ще е много интересен. Ако и вие сте на това мнение, в края на видеоклипа бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И сега ви желая приятно гледане, приятели! От ученическите времена ние знаем за историята на човечеството и еволюцията. Знаем как точно се е появил човека. Но какво ще стане, ако всичко, което знаем, е лъжа? И ако хората не винаги са живели на Земята и са пристигнали тук от друго място? С вас е Хани Инфая и днес ще ви разкажа за интересни теории, които могат да докажат, че хората са от друга планета. И преди да стигнем до находките, нека да започнем с една теория. Има теория, наречена теорията за планетата затвор. Тази теория твърди, че хората на Земята са истински извънземни. Ако вярваме на тази теория, се оказва, че всички ние всъщност сме потомци на затворниците, които някога са били докарани тук от други планети и оставени да оцелят. Тази теория обяснява както странната агресивност, така и жестокостта на хората. Също и факта, че в най-древни времена хората са били очаровани както от звездите, така и от небесните тела, а висшите примати изобщо никога не са се интересували от небето и звездите. 25-часов график. Например, според някои съмнолози, часовникът на човешкото тяло е по-адаптирано към 25-часовия ден, отколкото към 24-часовия. Според тях, поради това хората често имат проблеми с съня. Хората са имали същите проблеми преди много векове, т.е. те не са следствие от съвременния бърз начин на живот. Според оволозите това най-вероятно показва, че родната планета на хората има 25-часов период на въртене и дори хиляди поколения по-късно нашите тела все още се ръководят от такъв график. Хората в днешно време могат да се приспособят към подобен график. Постоянните хронически заболявания. Повечето хора страдат от някаква форма на хронично заболяване, дори тези, които се смятат за здрави. Помислете си за последният път, когато сте се чувствали добре. Имам предвид наистина добре. Когато главата не ви е боляла, когато не сте се разболявали от най-малкото течение, когато не сте се чувствали уморени и така нататък. Дори вземете нашата реакция към слънцето. Много животни могат да бъдат на слънце денонощно. Това не им вреди по никакъв начин. Хората могат да придобият ден за няколко часа, а когато са на слънце в пиковите часове, човешката кожа може да изгори силно. И ако прекарате твърде много време на слънце, има риск от рак и други неприятни заболявания. Хората дори не могат да гледат слънцето без слънчеви очила, без риск да увредят зрението си, въпреки че много други живи същества могат да го направят. Ние също така не усещаме магнитното поле на Земята, което усещат птиците и много други животни, а слухът ни е изключително слабо развит. Болки в гърба. Болката в гърба е почти постоянен спътник на хората от възрастта. Понякога се появява и при по-малото поколение. Режеща, дърпаща или просто ужасни болки. Това, което всеки човек на нашата планета е изпитвал. Това е нещо, което често може да достави различни неприятни усещания. Това е болка, която разваля настроението, плановете за деня. Но какво като погледнете животинския свят от този ъгъл? Кои от тях страдат от болки в гърба? Вероятно няма подобни представители. Възможно обяснение за това е, че сме свикнали напълно с различната гравитация на родната ни планета. Най-вероятно не е толкова силна. Тук на Земята, поради ефекта на по-силната гравитация върху растежа ни и възникват тези неприятни усещания. Писателят и уфолог Елис Силвър смята болката в гърба за най-важният признак, че Земята не е родната планета на хората. Усложнение при раждане. Животните могат да имат проблеми с раждането от време на време. Това не се случва толкова често, колкото при хората. Преди развитието на съвременната медицина, смъртните случаи или критичните усложнения по време на раждането са били много чести. За животните бременността също е сложен процес, но всичко това е естествена част от жизнения цикъл. Само при хората е свързано с огромни рискове за здравето и живота. В момента много жени не могат да износят бебетата си, а също така не могат да ги родят по естествен път, поради твърде тесните родови канали или по други причини. Привържениците на теорията за планетата затвор смятат, че поради пребиваването си на Земята, главите на бебетата са станали твърде големи, докато самото тяло на жената изобщо не се е променяло, което е довело до усложняване на процеса на раждане.
глобалното развитие на човека. Въпреки факта, че човешката глава и нейното последващо развитие е изключително бавно, в животинския свят е нямало нищо подобно, дори при висшите примати. Шимпанзетата и горилите, чиято продължителност на живот не се различава толкова значително от човешката, само след година и половина детето започва да ходи самостоятелно. Уфолозите са сигурни, че всичко това се дължи на факта, че всъщност бебето трябва да се износва много повече от 9 месеца, приблизително като слоновете, почти 2 години, но не по-малко. Ако бебето се роди след 2 години, той вече ще може напълно да ходи. Какво всъщност е довело до по-ранното раждане на бебетата? Може би има твърде голям риск от спонтанни аборти, поради същите заболявания или по-големи хищници, които биха могли да навредят на жените по време на дългата бременност. Въпросът остава отворен. Допълнително ДНК. Преди няколко години изследване на учени са открили 223 допълнителни гена в ДНК на хората. Те вероятно са дошли при нас от бактериите, но тези гени отличават хората от другите живи същества на Земята. Те не са дошли при нас и далеч тези бактерии не са част от нашото ДНК. Те също се наричат остатъчно ДНК. Може би това са останките на нашите извънземни предци. Трябва също да отбележим, че не всички учени са приели откриването на тези 223 допълнителни гена. Може би просто не искат хората да открият и разберат истината за себе си. Повишена тревожност. Човечеството е изключително тревожна общност. Така е било и през миналите векове и в нашето технологично време. Смъртността в някои страни расте и все повече хора страдат от депресия, все повече приемат антидепресанти. Причината за безпокойството може да бъде много различна. От чувство за безнадежност, бедност, нестабилност в живота до проблеми на работното място или в отношенията с другият пол. Защо хората се чувстват толкова неудобно и странно сред себеподобните си? Нито една зебра или вълк не се чувства като чуждо при себеподобните си, а точно обратното. Те се чувстват комфортно със своите роднини. Може би хората са единични същества. Но както показва историята, напротив, хората винаги са се стремяли към живот в общности. Така че каква е причината? Може би нещо на Земята пречи на хората да се чувстват комфортно и безопасно? Неподходящ климат или въздух? Този въпрос също остава отворен. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Какво мислите за това? Имате ли обяснение за факта, че хората са от друга планета? Останете с мен до края на видеоклипа, понеже ви очаква да научите още много интересни находки, които говорят в полза на факта, че древните хора най-вероятно са дошли от друга планета. Изумрудената таблица. Учени от различни области на науката от време на време откриват необичайни артефакти, чието произход не може да бъде установен по никакъв начин. Привържениците на теорията на конспирациите често се застъпват за извънземния произход на обектите, за пореден път потвърждавайки, че хората винаги са живели на Земята. Една от тези мистериозни находки е изумрудената таблица. Нейният произход все още е обвит в мистерия. Някои учени я смятат за доста модерна и предполагат, че е написана на арабски през 18 век. Те казват, че съдържа тайната на създаването на философския камък, който позволява превръщането на всяко вещество в злато, но никой досега не е успял да дешифрира текста на плочата. Необичайна карта. В Перу е открит невероятен обект. Това е каменна карта, която точно отразява оформлението на територията на древен град. Показват се всички сгради, улици и канали, но изненадващо не са откритите артефакти наблизо. Също не е известно защо тази карта е създадена. Този обект се е намирал на 50 км от най-близкото населено място, заобиколен само от растителност. Това е доста интересно, тъй като е малко вероятно създателите на картата да искат някой минувач да има свободен достъп до нея. Около 30 дупки са били пробити в цялата област. Очевидно не са предназначени да предотвратят наводнението на картата при лошо време. Трудно е да се повярва, че картата е създадена без никакви съвременни топографски инструменти, така че определено има много мистерии свързани с този обект. Диск Колганте. Много учени смятат, че първата карта на нашата галактика е диск Колганте и наистина някои детайли имат прилика с Млечният път. Например, един от лъчите, където е Слънцето, върху него има оформление, има няколко точки. Според експертите, дискът е на повече от 2000 години. Не е известно как древните хора са могли да получат толкова точни знания. Кой е създал тази невероятна карта от онова време? Може би древните мъдреци или техните извънземни колеги?
Този странен обект има почти перфектна кръгла форма и е почти 70 см в диаметър. Открит е през 1936 година от британския египтолог Уолтер Брайан Емери и датира още от 3000 година преди новата ера. След стандартната реставрация дискът е заинтригувал много водещи египтолози. Обектът е с формата на диск, прилича на купа с кръгло дъно и има 3 фино издълбани извити дялове с наклон от приблизително 120 градуса около периферията на кулата. Обектът е направен от камък, наречен метаалеврит. Това е крехка скала, от която би било много трудно да се извади твърдата й част, особено толкова сложна като диска Сабу. Възниква въпросът как при такава крехкост на скалата толкова малки прецизни детайли са издълбани върху диска. Питайки се този въпрос, трябва да вземем предвид възрастта на диска. 5000 години. Смята се, че инструментите, които са били използвани тогава, са били направени от камък и мед, което би направило работата върху диска Сабу изключително трудна, ако не е невъзможна. А следващата мистерия е предназначението на този обект. През годините са се появили много убедителни теории. Най-известната от тях твърди, че дискът е подобен на волана на съвременен автомобил, но се смята, че по това време египтяните все още не са знаели за автомобилите. Други теории предполагат, че елементът не може да има нищо общо с това, което е съществувало на Земята по това време и на диска се приписва извънземно назначение. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. Не забравяйте долу под този видеоклип да коментирате. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие да видя и да прочета какво е вашето мнение. Някой от вас знаел ли е, чувал ли е за тези находки? Не забравяйте, ако видеоклипът ви е харесал, да го лайкнете, да го коментирате и да го споделите. А ако видеоклипът наистина много ви допаднал, бих се радвал да го споделите в вашите социални мрежи. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни и качени видеа от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много е интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели, и до скоро!